В момента сме тръгнали към стария град на Токио. Какво ще рече това? Не знам, сега ще видим де. Уж има някакви стари къщи, улици, магазинчета, някакви такива локални, семейни бизнеси и така нататък. Сега ще го видим. За сега има доста повече къщи от обикновено, защото иначе тук наоколо са само някакви небостъргачи. И това е мега яко. И ми е интересно сега това частно ли е, не е ли? Лимони май имаше. Американско знаме. И да. Това тук е гробището. Гробищния парк. Да. Малко е странно да снимам гробове. Ама... Да. Добре, няма снима там, но там, че тук има хора, които сигурно са дошли на гроба на някой умрял роднина. Но да, интересно си. Тук явно показват какво цъфти през всеки един сезон тук. Но тук явно и сняг доста вали. Гледай какво става. Не е супер много да, но... Дай да го видим. Това тук. Да, може да се влезе. Ами това не знаем какво е, ама влизаме. Има голяма статуя. Тук това си някакво такова шрайнче. Тук най-накрая да пише нещо на английски. Тази фигура. Тази статуя е направена през 1690. Вътре някакви май се молят. Чува се нещо. Сега ще влеземе. Така няма да влизаме, ама ще се доближим да видим. Човека нещо прави. Сега ще видим и другите постройки. Тук обикновено може да се влиза, само че сега понеже се молят и не може. Молят ли се, какво правят някакви ритуали, не знам. Тук има още нещо. Пак готина статуйка. Еми тук за жалост не може да се влиза явно. И тук видим. Пак не може да се влиза. Тая надгробна плоча е 5 метра висока, това сигурно за много хора. Ето тук е една доста стара къща. Там има още една май. Тази жената си помисли, че аз няма ги избяга, видя ли? Да, и това изглежда старичко. А тук има магазин за цветя, кафе, магазин за камик, магазин за... Какво е това? Някакви... Как се каже това, бе? Кана? Не е кана. Това е саксия, не знам, защото има цветя.
Ето още една сграда, но тук пият бира. Продават нещо. Олив. Маслини ли продават? Тук май има и някакво ядене, ама... Как да разберем? Менюто не е японски. Тук има още един шрайн. Или темпъл по-скоро. Много ме кефът иначе техните темпли. Видите как са направени. Тук има чешма. Те май преди да се молят се мият. А сега отиваме да хапнем в Денис, което е такъв американски ресторант за закуска, мисля, че преди, не знам. Аз не го бях чувал дори. Никога не съм ял там, разбира се. Сега ще го пробваме. Той къде е този Денис всъщност? Айде го там горе, е там. Над Севан и Деван. Сега ще ви снимам там вътре как е. Още един. И тук някъде има от уния клечки, където мириш с хубаво. Не помня как се казваха. Я да видим какво има. Гошуин. Това са от уния кръпичките ли? Какво беше това? Може да си вземем едно безплатно. Това с някакви късметчета. Май. А то това е. В смисъл, не пише нещо, или? Не знам, аз не мога да го отворя дори. Те са... Не знам, няма си взимам, защото не знам какво е. При някакъв плот има, ама... Не знам това какво е дори. Да ме думне по главата, само че... Там може да се качим на това дървеното. Не знам дали се влиза, няма да тествам. Не ми се занимава с обувките сега и без това. Много интересно какво е това дърво. Тук още един темпъл. Са буквално през 10 метра. Ай, тук има някакъв дебелак меч. То е много готин, бе. Опа, говчето. Пак има от този плот. То е много яко лаче. Гледайте колко е чисто навсякъде лаче. Няма едно куче. Ай, тук е в някакъв двор, да кажем, заради това, ама той по улиците е така. Ми не ядохме в Денис, защото влезнахме там и изобщо нямаше нищо общо с това, което сме си представяли, а и всичко беше супер скъпо, като за Япония. То всъщност не е някакво супер скъпо, наистина. Бяха примерно 15, 16, 20 лева нещата, само че за Япония това е много. А и не ни хареса нищо, честно казано. И дойдохме в Йошиноя тук. Това, не знам дали се видя всъщност. Ядохме къри между другото, защото всичко друго сме го яли, искахме да пробваме кърито и ядохме това. Тия неща. Аз ядох такова, само че с пилешко. Къри съм ял само един път в живота си, това беше в Дубай, там много ми хареса. Тук също ми хареса, само че тук пилето не беше вътре в кърито, т.е. не беше на парченца. И не ми хареса чак толкова, но беше пак хубаво. И сега ще се поразходим тук около Стария град още малко. След това отиваме в Сайтама.
където не знам изобщо какво има, ще разбереме, защото просто аз най-много обичам така, когато не знам къде отивам и да разглеждам просто на рандом да ги намирам нещата. И да, макар че не, всъщност много пъти проучвам супер много, даже винаги проучвам супер много мястото, на което ще отида, но този път реших да направя така. Пропуснах да кажа, че Денис всъщност е по-скъпо, защото е американска верига, а пък всичко, което си е японско е на нормална цена или е по-евтино от тези американските вериги, както Wendy's, KFC и така нататък. KFC също беше много скъпо, не беше хубаво, поне според мене. Дори ако трябва да съм честен, най-хубавото KFC, което съм ял в България, и то в Люлин там до Билата, там е най-хубавото KFC. Тук дори няма крилца, има някакви бутчета, които 6 бутчета бяха... Колко бяха? Не си спомням, много пари, примерно 30 лева или нещо такова, което изгодско направил за KFC. И потръгнаме. Гледам в момента да взема някакви неща за майка ми и сестра ми, защото навсякъде пише в интернет, че японските скинкер продукти и като цяло лекарства са супер добри. И вземам някакви неща. Аз съм взел и от един друг магазин, взех някакви много скъпи крем, не знам какво е, честно казвам, някакви кремчета такива за лице. Но ми се ще още нещо да взема, взех тук някакво по-евтино такова за лице, за акне. И сега гледам някакви други неща. Но проблема е, че не знам кое какво е, не знам кое е добро. Гледам марките в интернет. Но ще взема още нещо и ще ви го покажа. А може и да не знам, зависи. Попаднахме на университета на Токио, University of Tokyo. И тук е мега яко. Тук пак Хачико със собственика му, а той е бил професор и тук е преподавал явно. Аз знаех, че е бил професор, обаче не знаех, че тук е преподавал. Тук пише Хачи, не знам защо пише Хачи. Тук е Хачико, не знам. Да, тук ако искате си паузирайте, гледайте. Но ето тук се вижда вътре. Много готино изглежда. Има огромни дървета. Там също. Той има кампус, малкото гледай какво е. Това е огромно, бе. Но там искам да отида да видя какво е. Много е голямо това нещо. Много ме кефи в какъв стил е направено. Това тук е... това тук са някакви коридорчета, такива, където чакат. Колелцата, всеки е с колело. То сега има ли лекции? Няма ли? Мога ли да влезна? Не, едва ли мога да влезна, не е като в Америка или като в България, ама... не, много яко тук, бе. Аз ако учех тук, може би дори ще стъпвам на лекции от време на време. Много яко. С дървото... Това аз ли съм, бе? Не става, няма нищо. Няма нищо, тук само ям рамен и рис. Яйой аудиториум. Снимат TikTok там. Китайки са сигурно. Тази сграда тук явно е по-нова. Това е огромно, просто дори няма как да го разгледаме цялото. Ние трябва един час само тук. Той натам продължава, минава се по един мост. Това е... какво е? Библиотеката. За агрикултура и... Тук има някакви маси. Някакъв хищник съм. Какво е това? Йоханес Людвиг.
Много е голямо. А ето и те тренират. И снимат дори. Треньора им е влогъри. Бе, това не може да фокусира. Това там май са общежития, а там е бейсбола. Дай да ги видим как цъкат. Бамбук. Мая не. Път изобщо виждам бейсбол на живо. Никога не съм гледал дори по телевизията. И никога разбирам хич. Ехме без искаме някакво мега якото местенце. Тук има шрайнове, има някакви сувенирчета. Има там някакъв темпъл, доста голям. Това е пак близо до Токио Юниверсити. На около 15-20 минути пешая. Я видим какво пише. А това е за някакви късметчета, пак няма учета. Тук се молят хората. Фотки тук. Има най-различни тук и сувенирчета. Аз търся нещо да взема и за нашите. Има най-различни сувенирчета. Сега ще се качим обаче нагоре да видим какво става. Тук през първи гейтовете да минем. Айде, го взема се. Това не е за високи хора. Там има... Кой ли е това? Какво е? Май кой? Кой фиш? 3. Там има още много. Тук май пак се молят. Да, нещо пеят. Някаква церемония има явно. Има някакви деца. За първи път виждам такова нещо на живо. Това тук са май пак късметчета, ама ще ги видим. Може да си вземем за вкъщи. Някои има такива чармове, които се държат в портмонето, например, които са, да кажем, ако много караш, понеже работата ти е свързана с каране, да те пази на пътя и така нататък. Дали същото обаче е за това? Да. Такива са май. Сега ще ги видим. А ето тук има любимия ни символ, който не значи нищо лошо. Въздух, огън, вода, земя. И не само като цяло значи само позитивни неща по целия свят, освен в Европа вече е променено значението му, но тук все още си значи позитивни неща. Gangsta Boys. Не пише кои са, не знам изобщо дали са някои. Добре са. Това там мисля, че е част от медицински университет, нещо такова. Тоест, то си е и болница, но там има и студенти. Много е готино и това го намерихме напълно случайно. Просто докато си вървиме към
метрото. Го намерихме това нещо. И натам вече май няма нищо всъщност. Тук по оградата навсякъде пише някакви неща. Ето. Това канджи ми е познато. Това... Ако е това, което си мисля, защото тук е написано малко странно. Може би е то, но на тоалетните чини това значи пускането на голямата вода, на силната. Нещо друго познато, май не виждам. Айде още едно гробище тук. Тия ски отзад за какво са, не знам. А това са буквално ски. Хеликоптерчета. Тя се е прекрил плац тук. Много са им яки храмовете, бе. Разгледахме тук и сега отиваме към метрото, към Нипури Стейшън и оттам отиваме към Сайтама да видим как е. Там вече си е град голям. Тук много ми хареса на мене, много беше интересно. Това направо все едно не е в Токио, а всъщност сме буквално на 20 минути с метро от лудницата и от небостъргачите, а пък тук е супер чил. И да, имаше много магазинчета интересни, вътре в магазините не съм снимал, купувах някакви неща, подаря цяла бала, знаете как е. Но да, имаше дървотелски магазини, имаше магазини за чаши, за прибори, за всичко просто. Много е готино. Къщите, храмове има през 50 метра, туалетни, отивам да пика направо. Дохме в Сайтама, обаче някакси пак се озовахме в магазин, не знам как. Гледаме пак тук някакви найкове. Само искам да ви покажа цените, ама сега няма някакъв така модел, който всеки го знае, ама и тук има някакви Air Max-ове. Горе-долу е това при 8К, 8000 йен и са горе-долу около 100 лева, нещо такова. По-малко са дори всъщност, около 90 нещо. Да. Тук има дори найко, има Asics, има всичко. Как търсим нещо за ядене, както винаги, но нищо не ни харесва, както винаги. И накрая пак ще си ядем някакво пиле или рамен, примерно. Ето е улицата тук. Всички са пияни още от 5 часа с стъмването на слънцето. С залазването на слънцето. След тая също е, човек. С изключването на слънцето. Като се изключи. Тук някой беше зарезал 9 монети и сега ще си цъкаме. Да видим какво ще стане. Дали ще хванем нещо от Dragon Ball. Момчето е хубав геймър, така че... Не, това е невъзможно. Всеки момент очаквам някой да ме нокаутира отзад, защото му цъкаме с парите. А те са вкарали 12 лева. И ние им ги изиграваме. Ти знаеш, че и там май има една игра. Какво? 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 Не. One Piece. One Piece is a cartoon. Dragon Ball. Dragon Ball. This is only information. Like that. Very good. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。